Нелеп инцидент отне живота на 31-годишния Ивайло Иванов. Приятели и познати се събраха в българската църква Света София в Десплейнс, за да си вземат последно с Богом. Майката на Ивайло дойде, за да бъде близо до своя син в болницата, но най-лошото се случи миналата сряда. Тя дори не беше взела черни дрехи от България с надеждата да върне сина си жив и здрав. Приятели и роднини на Ивайло не бяха в състояние да говорят пред камера заради шока от тежката загуба. Те го описват като много добро момче, без никаква злоба в сърцето. Ивайло почина след близо седмица в кома. Той пострада при инцидент на 10 юни пред популярното заведение за бира и крилца Рокс в Шилер парк. Според полицията Станимир Дойчев се качил на своя Лексус, завъртял гуми и блъснал паркиран джип Гранд Чероки. Колата отскочила и ударила Ивайло. Станимир е на свобода, след като плати $5000 гаранция. Сестрата на Ивайло, Ангелина, обаче е убедена в силата на американските закони. Вярваме в правосъдната система на Съединените американски щати и в техните закони и се надяваме, че човека, който причини това на брат ми, ще си получи заслуженото и както подобава да бъде наказан. Ние се молихме на Бог за чудо, не стана чудо да спаси братчето ми. Би трябвало да бъде наказан за вторник. Станимир Дойчев най-вероятно ще бъде обвинен в убийство по непредпазливост. Опелото в памет на Ивайло продължи повече от половин час. Ковчегът и семейството пътуват за България до дни. За БГ Войс, Петя Киртикова.